Здравейте на всички! Който не ме познава, казвам се Румяна. Който ме познава, здравейте отново! Видеото ще е свързано с всички хора, които искат да се направят ринопластика като мен и ще бъде изключително информативно. Ще ви прекарам през целия процес на моята ринопластика, всъщност какво представлява, защо я правя, при кой лекар ще я правя. Всичко свързано с следоперативния период, така наречения възстановителен период. Лекаря ми, при който ще се оперирам, хотел, трансфери, абсолютно всичко искам да бъде максимално ясно, тъй като се опитах да намеря повече клипчета на момичета, които отделят време да направят нещо такова, но тъй като всеки е щастлив или поне повечето момичета са щастливи след операция. Когато човек е щастлив, много не мисли за такива неща. Затова реших да направя клипчето още преди да съм си направила ринопластиката, за да може да видите процеса преди и след, каква е промяната реалната, когато си без грим и без филтри, защото в случая съм си абсолютно естествена, нямам абсолютно нищо по лицето ми и искам така да запиша клипчето, за да може човек да придобие реална представа от ринопластиката. Ринопластиката ми в Турция се дължи от една страна на факта, че вечерта не мога да дишам изобщо без спрей и вече е твърде късно да го спра, тъй като няма да помогне и се налагат по-сериозни мерки, в случай оперативни. И от друга гледна точка реших да си направя операция чисто естетически, тъй като не си харесвам носа. Има една група във Facebook, казва се Ринопластика. Мадамите в Ринопластика, групата във Facebook изключително ми помогнаха да събера повече информация, така която мога да предоставя наведнъж. И изключително много благодаря на момичетата, които отделят време да споделят резултатите след възстановителен период и абсолютно всичко подробно, което ще бъде тук. Когато реших тази година да си правя операция, всичко наистина беше доста на майтап, тъй като, ако трябва да съм честна, в момента бизнеса за ринопластика е по-голям от всякога, търсенето е много голямо, предлагането също, лекарите го знаят, цените се вдигат на всеки, ако не 3 месеца, даже по-малко. Писах си с много лекари, тъй като процеса да си направиш ринопластика следва да си харесаш лекар, оттам намираш контакти на асистента му в повечето случаи. Пишете с асистента, той ти казва какво е възможно да се случи по носа, какви очаквания имаш, дали могат да бъдат оправдани, колко ще ти струва и какво включва. Направим впечатление, че повечето лекари не включват трансфери и хотели, което го отчитам за минус за хората, които не идват от България. Тъй като аз летя от Англия, ми е доста по-удобно някой да ми предложи нещо на готово, за да няма този излишен стрес, тъй като на човек след такава сериозна операция изобщо не му се занимава с тия неща. Писаха много лекари, асистентките ми отговаряха, някои доста бавно, някои доста бързо. Което и в двата случая малко ми беше един такъв ред флаг, защото в едната ситуация малко ме притискаха даже да се оперирам при тях, при другата ситуация изобщо нямаше интерес и след като научавах цената при някой лекар и всъщност разбирах защо интерес нямаше, някои лекари ми предлагаха 8000 евро без хотел, други ми предлагаха 6000 евро без хотел и аз малко се бях получала по едно време. Поснах един пост в групата на ринопластиката, където попитах за мнения на момичета, които са оперирали пред доктор, който не е толкова известен и реално не таксува толкова много за първоначална ринопластика. И тогава на момиче ми писа, оттам избрах моя лекар. Допитах се до асистента му, предложи ми много добра цена, който се интересува повече от цени, хотели и така нататък, може да пише на лекаря. В момента това, което на мен беше предложено е 2100 евро с включени трансфери от летището до хотела, до болницата, с включен престой в 5 звезден хотел и с закуска в хотела, като може да си докараш още един човек с теб, в случая моят приятел ще дойде, за да не си сам. Което на мен ми беше прекалено хубаво за действие в интерес на истината. Разгледах му инстаграма, резултатите са му достатъчно добри, просто не е доктор, който толкова много държи на маркетинга в инстаграм и качва порядко снимки, но снимките, които може да видите, смятам, че може да си направите сами заключения, дали е добър или не.
Това, което друго, може би като информация би било интересно или по-скоро като съвет е когато пишете на лекар да му кажете какви очаквания имате. В случая моят лекар ми каза, че това, което аз очаквам е абсолютно възможно на моята кожа. Питайте го за след оперативния период, ако не ви се даде подробна информация, дали трябва да си правите ледени компреси на носа, как трябва да спите, кога трябва да тренирате, след колко време може да ходите на солариум, да се излагате на слънце, след колко време може да носите слънчеви очила. Спането е много важно след оперативния период, трябва да спите седнали. Друго, което забравих да добавя, е, че в момента пия арника. Арниката е хомеопатичен продукт, четах много, че подпомага за абсолютно всички отоци, синини под очите и около носа след оперативно. Искам да добавя, че тук няма никаква реклама. Доктора по принцип няма много български асистентки. Виждала съм клиенти от Австралия, от Англия предимно. Виждала съм турски клиенти, които е качвал в Инстаграм. Но по никакъв начин не искам да го промотирам, просто ако съм доволна от него, искам да кача това клипче, за да придобиете представа. И наистина имаше едно момиче, беше качил един коментар. Дайте да видим дали има лекар, който си отговаря на цена и качество и наистина може да таксува нормални пари и също време да направи хубави резултати. Те ще имам консултация след 4 дена или след 3, да, след 3 дена, лице в лице с доктора. Мога да опитам каквото ме интересува. Направен ми е морф, ще го кача някъде тук, за да видите как се очаква да изглеждам след операция. Пътувам след 4 дни за Турция. И да, надявам се всичко да е наред, ще ви държа в течение и се надявам това да е един интересен влог. Да се видим след 3 дена. Колко е часа? 8:20? 8:20 и е деня на операцията. Много ме е страх. Ама си имам гадженци, дето ме подкрепя тук. И така, вчера си направих кръвни изследвания. Надявам се всичко да ме реши, щом ме викат днес. И днес евентуално ще направим може би някакви други изследвания и след час и половина ще ме оперират. Няма какво повече да кажа, притеснена съм достатъчно. Опитам се да снимам отдалече, за да не е толкова стресиращо, но не е много приятна гледката. Не ме боли, започваме с това. Оттока е паднал лекичко надолу и е дошъл предимно в бузите. Но в момента съм в хотела и се чувствам 5 от 10. Може би 5 от 10 заради дискомфорта и заради факта, че носа ми постоянно тече. Ако не тече, най-вероятно има засъхнали секрети вътре. Но всичко това е нормално от процеса, т.е. за сега нещата преминават точно както трябва да преминават. Спането ми е доста трудно. Първата вечер беше абсолютно невъзможно. Спах горе-долу час-два, не знам колко съм спала първата вечер в болницата. Когато се прибрах, вече спах първата вечер около 5 часа, а снощи спах около 7 часа. И се чувствам доста по-свежа. Носа ми тежи, буквално. В момента, в който погледна надолу, не се чувствам много добре. Но в интерес на истината, вчера обикарахме цял ден Истанбул. Предния ден обикарахме цял ден Истанбул. И някакси се опитвам да се движа, тъй като съм си активна и по принцип. За да може от тока да падна надолу, пия изключително много вода или поне се опитвам, тъй като е малко неприятно. Защото в момента, в който тръгнеш да пиеш вода по някое време, просто въздухът ти спира, тъй като дишиш само през устата. И да.
лекарят ми прати снимки преди и след и хора. Аз съм в шок. В момента носа ми е доста по-вдигнат, отколкото ще бъде като крайен резултат. В повечето случаи вдигат нослето и върха малко повече, защото с времето носа спада. Виждате, в момента нослето ми е доста вдигнато и е изключително по-малък. Аз очаквах точно това, в интерес на истината, не съм искала натурален нос, исках по-малък нос и даже съм учудна, че имам толкова малко отоци. При мен нямаше толкова синини, колкото има отоци, но поне няма болка. Освен секретите в носа, когато се съхнат, тогава е доста неприятно. Утре махаме тампоните и ще ви аптекна как се чувствам и какво се случва. Снимах се само на снимки пред дни. Не ми беше нито до говорене, нито до влогове, абсолютно нищо. Искрено се надявам YouTube да не махне тези кадри, защото са доста неприятни. Здравейте на всички! Минаха се 3 дена от моята операция. Днес е ден 4. В момента се чувствам добре. Държа да отбележа, че повечето момичета казват, че операцията е лека. Аз не я описвам като такава. Съм изпитала болка повече от 2-3 часа, въпреки че още съм на болко успокоителни на лекарства. Но пък за сметка на това дискомфортът е толкова голям, че наистина ме бутна психически по-дълго време. Сега ще отидя долу на фризьора в хотела да ми измия косата. Не мога да си мия лицето, мия го с тампони и с тонер, защото много се омазнява. Това също е нещо, което четох, че е често срещано. Разтворите и промивките на нас ще започнат от утре, когато вече нямам нищо в носа. Нямам търпение, наистина резултатите са страхотни. Много се надявам носа ми да зарасне точно така, както изглежда на снимката след операционната. И ще се видим утре! Здравейте на всички отново, вече съм си вкъщи и минаха 8 дни от моята операция и в тази част на клипа, в която съм с лепенки все още на носа, ще обясня за преживяванията ми в Турция, какво е хубаво да знаете, ако ходите там и сте един турист и какво би било добре да знаете за следоперативните мерки, дадени лично от моя доктор. В това видео искам да добавя две много важни неща. Първото нещо, което искам да добавя е, че всичко, което казвам е свързано с мен и с моя доктор. След възстановителният период е абсолютно индивидуален и всеки лекар казва различни мерки, които трябва да се взимат, различни хапчета, които трябва да се пият и различни неща, които трябва да се правят с вашия нос, зависимост от вашия организъм и зависимост, както вече казах от доктора. Така че ако кажа нещо, наистина не се отнася за абсолютно всички и нямам предвид, че е всеобщо правило, което трябва да бъде изпълнявано от абсолютно всеки един, който гледа клипа. Другото нещо, което искам да кажа и смятам, че е много важно, не знам дали се изразих правилно или не, но след 5 дни, когато ще ме видите без лепенки на края на видеото, ще покажа резултат, който е реално на около малко повече, може би от 2 седмици или горе-долу около 2 седмици. Със сигурност това няма да бъде крайният резултат, но искам да видя дали ще бъде задоволителен дори след 2 седмици. Със сигурност няма да бъде резултата, който всички искат да видят след една година. Възстановителният период за ринопластика е доста дълъг и отоците, вътрешните и външните в носа доста време спадат, така че със сигурност няма как да кажа дали съм на 100% доволна, но след като се видя след 5 дни ще гласувам доверие на себе си, на вътрешния си инстинкт и на доктора по това, което виждам в огледалото. Ако дишането ми до тогава се нормализира, също ще препоръчам доктора още веднъж. Това, което в момента изпитвам е лек дискомфорт в носа, защото все още се запушва. На вечерта ми е много трудно да спя. Някои момичета обясниха вече в групата за ринопластика, че дишат доста лесно и че са дишали веднага след операция. Наистина не знам как го правите, но на мен ми е доста трудно 7 или 8 дни след операция да дишам нормално. Както може да чуете. Носа ми се запушва вечер предимно, прочистам го с Теримар и с клечки за уши. Докторът ми позволява да го духам. Опитам се да издухам секретите, но просто самата лигавица смятам, че е надута. Имам доста вътрешни отоци и върха ми изобщо не е спаднал. Така че наистина съм оптимистично настроена и гледам да не мисля дискомфорта, че не мога да спя през нощта, защото пък през деня за сметка на това всеки ден дишането ми би казвало, че малко по малко се поправя. Консултира се с доктора относно този мой проблем. Това, което той ми каза е, че трябва да съм търпелива, защото операцията наистина е доста дълга. По-скоро възстановителният процес е доста дълъг.
Това, което също си обяснявам и аз самата е, че доктора, за разлика от другите лекари, маха тампоните, силиконовите от носа доста по-рано. Маха ги на петия ден, докато някои лекари препоръчват да се седи с тампони 12 дни, 7 дни, 8 дни. И реално няма как да очаквам, поне аз така си мисля, на петия ден след махането на тампоните аз дишам като сякаш никога не са ми бъркали в носа. Та, относно няколко важни неща в Турция, които ми се случиха, всеки един, който е турист, смятам, че е доста важно да знае тези неща, тъй като на някаква степен ще си спести или някой лев, или някоя главоболие. Ако не сте на центъра, ви препоръчвам да си вземете хотел на центъра, тъй като хотелите са доста евтини, а на центъра е много интересно. Центъра е доста широко обхватно понятие, но където и да сте, такситата са евтини. Те работят на принципа, както в България, с една машинка, която се нарича таксиметър. Другата грешка, която аз допуснах, е да си взема сим-карта от летището в Истанбул. Не го правете, вземете си сим-карта някъде в някакъв по-малък магазин, може би някой мол или може би някой магазин в някоя квартална будка или нещо такова, защото просто цените са по-различни, плюс това аз имах проблеми с свързването на сим-картата към оператора и изобщо не искаше да тръгна на моят телефон. А ако изберете хотела, в който аз бях, имайте предвид, че е далеч от центъра, преценете дали се заслужава, тъй като хотела е много хубав, който е включен в цената, но пък за сметка на това е много далеч от центъра и ако наистина искате да обикаляте, може да си спестите около 40 лева на ден за таксита, тъй като горе-долу ми беше около 200 турски лири таксито в посока. А сега по-подробно за моят възстановителен период. Това е лично и само мой експириенс, така че ако сте се чувствали по друг начин, нали, разбира се, е абсолютно нормално и абсолютно нормално момичетата, които те първо ще си правят ринопластика, да не изпитват това, което аз изпитах. Моята операция общо беше 4 часа, 2 часа беше самата ринопластика, 1 час да те смъкнат додолу да те приспият, 1 час да се събудиш или там по-малко, няма значение. Първата вечер ми беше много тежка, не можах да спя изобщо, но мисля, че това е нормално. Втората вечер вече ми беше по-леко, обикаляхме, беше ми много трудно да ям, тъй като много ме боляха зъбите мен. Горе, където са венците ми, беше много изтръпнало. Оттам татка нещата започнаха да се нормализират, всичко освен дишането ми се оправяше. След като ми махнаха тампоните, почувствах леко облегчение, но със сигурност не продължи за дълго. Може би се дължи и на факта, че в момента имам лепенки, които все пак притискат лигавицата, дължи се и на факта, че имам вътрешни отоци. Болницата, в която оперира лекаря, не е като хотел, защото съм виждала наистина много болници, които изглеждат точно като хотелски стаи. Типична болница е, много е чиста, много е хубава, но все пак има болнична обстановка. Лекарят е много отговорен, смятам, че каквото съм го попитала, съм получила отговор на неговите въпроси. Интересуват се от пациентите си наистина. Интересуват се от това как се чувстваш. Изписаха ме на следващата сутрин. И в момента се опитвам да си влизам в нормалния ритъм на моето ежедневие. Днес за първи път бях да разтегна малко и да се раздвижа в залата, защото който не ме познава, аз съм атлет и се занимавам по-сериозно с тренировки. Така че това е моят начин на живот и просто имах нужда малко да разпусна. Консултирала съм се с лекаря. Неговата препоръка беше една седмица започване, една седмица след оперативно, мога да започна да се раздвижвам. Не съм се натоварила и плюс това смятам, че съм достатъчно голям човек да прецени кога е окей, кога не е окей да тренираш и на базата на това как се чувстваш. В момента на сами мога да ви покажа е на 8 дни, както вече казах. Ноздрите не са рязани, не са пипани. По принцип носа ми трябва да спада доста, защото имам снимки на операционната маса и то изглежда доста по-различно, но до момента това, което виждам, доста ми харесва. И ще се включи след 5 дни, когато вече нямам лепенки, за да видите всъщност как изглеждам и как се чувствам. Се надявам наистина това видео да ви е полезно, тъй като не го правя с цел реклама, не го правя с цел рейтинг или нещо такова. Мисля, че
това видео просто до някаква степен е много полезно на момичета, които като мен са по-притеснителни. На мен ми трябваше много време да се навия психически, да замина за Турция, да си направя ринопластика. Така че такива влогове и такива видеа, в които обясняваш нещо, смятам, че са изключително полезни. А на които не са му полезни, просто се радвам, че наистина имате смелостта така да се впуснете в това приключение. На мен ми трябваше много време. Ще се видим след 5 дни. Здравейте на всички! Минаха 2 седмици от моята операция и днес се включвам на бързичко, за да ви разкажа най-вече как се чувствам и за да видите на края на видеото малко повече снимки от операционната маса. И също ще ви покажа малко повече снимки от близък кадър, за да видите как моя нос в момента спада и се лекува. Започвам първо с проблема с дишането, тъй като го споменах в предното видео. Проблема ми изчезва. Бих казала, че изчезва горе-долу на 70%. През деня и двете ми нози са абсолютно отпушени, нямам никакви проблеми, правя си промивки с Стерилмар все още, когато усетя, че носа ми е затлачен и секретите, които вадя, вече не са толкова наслоени с кръв, както бяха в началото. Вечер носа ми се запушва, може би по-скоро дясната ноздра, но някакси се въртят, в смисъл едната се отпушва, другата се запушва. Искам да кажа на всички момичета, които те първо ще преминават през ринопластика, да не се притесняват излишно и да не си вкарат филми в главата, защото е абсолютно нормално да не може да се диша първите няколко седмици. Относно зарастването на носа ми и спадането на отока, бих казала, че отока спада сравнително равномерно. Консултирах се с доста момичета преди да направя видеото и няколко от тях наистина ми казаха, че са изпитвали абсолютно същите притеснения, каквито аз изпитвам в момента, че имат някаква асиметрия на носа. Не бих казала наистина, че съм изключително доволна от доктора. Все още ние си комуникираме, той държи на всеки 2 седмици да има апдейт. Все още имам шелове на носа. Може да видите по-близо, че те не са паднали и моите указания след оперативни бяха да не ги дърпам и да не се опитвам да ги режа, да изчакам просто да си паднат сами. И сега искам да ви покажа всъщност малко по-отблизо. Имам все още съвсем леки синини остатъчни тук под очите. Но носа ми смятам, че е доста сполучлив. Дори на 2 седмици, мисля, че така ще дам телефон да виждате по-добре. Може да кажете, има една много лека асиметрия в ноздрите и смятам, че се дължи по-скоро на оттока, който е на връхчето. Може да видите левият ми профил, 3/4 и десният ми профил. Много не ми се върти правилно главата, десния профил. И 3/4. Наистина съм много щастлива, просто съм малко суеверна и не бързам да се радвам на 100%, защото все пак имам много време, но с две ръце ви препоръчвам доктора от към отношение и до момента го препоръчвам с две ръце от към работата, тъй като просто това, което виждам в момента ми харесва. Тук искам да отворя също една скоба и да кажа, че аз очаквах даже по-малък нос и идва един момент също на маниачаване, където си виждаш носа и си казваш, боже, аз исках по-малък нос, или в случая, който искал малък нос, каза, боже, аз искам по-малък нос, така нататък. Но честно казано, когато се консултирах с няколко доктори преди да избера моя, те ми казаха, че няма как даже да го намалят толкова, колкото е в момента, а просто могат леко да примахнат тази права линия на носа ми, да създадат съвсем лека чупка, защото съм нямала да мога да дишам в противен случай. Така че старта на всяка жена е индивидуален и ако носа ви е доста по-голям, няма как да очакваме да имаме абсолютни малки барбински и кукленски нослета, каквито имат, примерно, не знам всъщност кой има такива нослета, но има на момичета с някакви супер манички нослета, които аз супер много харесвам, но просто като първа ринопластика и от един път няма как да се случат нещата. Общо взето това, което исках да кажа, надявам се видеото да е било достатъчно информативно. Ако имате някакви въпроси към мен, спрямо моето изживяване с доктора, спрямо посещението ми в Турция, спрямо моят възстановителен период, спрямо някакви неща, които смятате, че съм забравила, а би било интересно да разберете, може да ми пишете, винаги се радвам да помогна на някого, просто защото знам какво е да нямаш информация, защото в случая за моят доктор нямаше много информация и ми беше страшно несигурно да се доверя така на сляпо на някого, който не е един от известните доктори в нашата българска група. Така че не се срамувайте, пишете ми, ще се радвам да помогна. Единствено ви моля да не ми пишете въпроси, свързани с конкретна цена или конкретни въпроси, свързани към доктора, защото той има Instagram, има си уебсайт, има си
WhatsApp и всякакви такива въпроси могат да бъдат отправени директно към него. Казвам го с идеята, защото не всяка информация, която давам, би била актуална. Ще се радвам и момичета, които са се оперирали при доктора или ще се оперират, да ми пишат, за да може да имаме повече контакти и аз също да виждам вашите хубави резултати и вашите хубави нослета. Много се радвам, че изгледахте видеото до края. Сега ще кача снимките от операционната и ще кача малко повече снимки, които са актуални. Пращам ви много целувки и много хубави нослета. Довиждане!